ще ви представя 3 стъпки, които да следвате, за да се абонирате за канала Наско БГ. Първо, напишете в YouTube търсачката тренировки с Наско. След това, ако видите канал, който снимката е с българското знаме и герба върху него и пише на него Наско БГ, цъкате на канала. Изгледвате едно видео и гледате дали и преценяте дали заслужавам вашата подкрепа. А след това, най-накрая се абонирате. Супер лесно. Бутона subscribe и камбанката, за да получавате всички известия.